Чакай. И какво са хора, аз съм и така тук към Авилан, с колко джет? В смисъл, и малко. И тук са ми ги фотки. А муква да. Ето даже свирнука ми, че имаш стрим. Що си кръщаваш стримовете? Форт, лигавим се, завърнах се и някакви такива. Аз се ги... Майко, това как не ме унищожи. Майко, майко, не, това е без коментар. На мен не ми стрелна помпата. Лечи си. Вате, няма как да остана на почти едно HP и да не ме стрелна. Разбери. Hello there. А защо е написано с индийски букви? Мишото може би има пренапаян от индианец или от там какъв такъв. Ами, ако хората... разбират такова. Ами, като значи... Повечето хора, които играят в Fortnite, са англичани или пък американци. Повечето ги напевна и също. Или пък българи. Да, да го напише на английски. Вика да. Май! Това ако тук ти не бях на 226 пъти. Фифо, ако ли е страна, колко джете лана моя? Так, що? На кой ще седи на моя стрим в Фурибата? Изобщо даже не знам дали гледам. Два човека на живо. Филипе, гледаш ли? Той Филип ми е написал от целия чат едно задъра и това. То никой не ми... От тебе, който някой гледа ли? Още не. Грунтът винаги ми гледа едно... една... А... Когато гледахме за втори път лайф ивента, не? На Травиското. Чакай, ние с тебе го гледахме, нали? Да. Да, Ади to BG TV. Какво? Лодея! Бате! Ей, сори, сега си лита. Пети комен, чакай малко, не ме би. Гледам, бе. Какво, не си личи изобщо, че гледам? Пишеш... Аре, бъди малко по-редовен. Пиши пач. Я му утре... кажи да дойде на моста. Ми така казва да не идваш на него моста. Казах да идва. А той нали не, знаеш, казах... че не чува. Казах да не идва. Ако си го чул да ти каже, че идва, че те е почул да знаеш. Това ми е, че заръцата най-голямата вързия в историята. Аре... Чакай ми так, ще направим PlayStation Party за по-хубаво аудио. Не. Ара бе брат, молята. Молята. Ма тук така сега се чувам, защото не си си такова. Една настройка трябва да си направиш. Очи. Силата като видя, че аз съм пуснал стрим и изкопирам, нали? Не, просто не. Ето, не ме и ботна. Шести комент, човек, те таратутам там. Не, време за имбот. Забелязвали си, че 7 на 6 чува? И единия беше докато бях апка. То сега трябва ми даде да се убия един път. Ако искаш да е честно. Ти си нечестен. Не, просто ще го броиме. Не, няма да го броиме. Айде идвай. Не, има преди, че няма да броиме кила. Е, по-добре ще да го таковаме. Къде си? Ела. Чакай, ще направим Hey Siri, дата са им били идва. Стой на място. Hey Siri. Не бе! Ама аз само те им ботнах. Аз леско му скаречила. Чакай, къде беше копчето ли? Ето тук. Не ми служи.
Знам. Тутъртутънта. Та ще чакам на спаунерите като ботове. Ето верно, че са различни спаунерите. Как ти ще ми набиеш две каски? Аз няма ти набия... Това ми дага класик. Класик ли? Ще ти дам един класик. Това ми дага класик. О, ми така класик. Аз леска, брат, не мога повече. Чакай да видим комента, че добре. Аре, бъбо, отивам при ми така стрима. А, така, о, Фифо, да. Приеми от мата кофе, да. Чакай, че не си гледам коментарите, о, Фифо. Аре, аре, там върши на лоба. Не. Вече имам 3 зелени скина. И аз толкова. А, гостя ми праща дукана. Да му дойде ли парчето? Не. Аре, ще го питам сам. Нов ротейт! Измислих нов ротейт! Бах му леп. Фу, виж какъв ротейт измислих. Това е много хубав ротейт. За зона. Знам ли по готина, аз би... Мали, това е много хубав ротейт. А, Фифо, я ми виж новите, я ми лекни новите клипове в TikTok, не бро. Hello man. Ready up, ready up, everyone ready up. Fuck you bitches. What? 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 Okay. You do you, mate, you do you. Yeah. Why is nobody ready now? Fuck you. Right, I'm going back and party chat, I'll see you. Yeah, same. What? What? Red.
това да ги на това. Ха, ето го! Да видим. Мистер Преволман. Мърши, но човека на стрима е по-късно.
съм хил. Не, не искам ранче много пара. Когато нямаш той фей, не може да искаш турнаменти, чек! Така, рада, цъпва ме трябва с гощите. Тука не има. Ниме тука. Ти ме покани, нахуй. Знаеш ли колко стримва? Е, сега ще... Да, колко стримва, яс. Лайк, доп, лайк, доп, сте час. Чакай, е, сега ще му прачваме в Enter Quest. Искам да се видя на стрим. Има соли гост, такава. Повикаш, Гоше? Има соли гост, клад. Да, да. Е. Е, клада? Помиш?
А, то има мега яката помпа, аз съм с него. А, да, да, скоте. Супер. Ама са махнали дулото. Кой са махнали? Дуло. Дулото. Гоше, ти имаш някакъв горе-долу цветен скин. Защото в момента ми така е с той, а и ние сме добро дуло. Ей, ми так имаш ли линкса? Не, няма ли? Ние с ми така може сме едно много добро комбо. Е това дуло. Като кафе от има? Solid gold score. Да. Ха, да. Е, ако... Значи, ако гощ имаше това моя скин, и аз си бях купил сейф дуор от пака, щяхме да сме всички мечки. Да, ти жеш си метал чингита. Аз мисля да си го купувам, ама не знам кога ще ми трябва да бъкс плейстейшн. Някой ме чака, не е толкова. Ма човек, той скоро се стана на 4 скинта. Чакай. Да, кажи ми, че имаш ли? Няма ли? Няма. Аз го питах, не... Чакай, може да съм това... Е, нали? Та котка. Да, така, аз да съм. Ники да е това. Мяу, Нига. И ти да си и това, Линкса. Ако има арена, така да си има три... то... Аре, дай те Линкса. Ами някаква скин, някакъв скин код. Не, не мисля, че има друг скин код. Има един, пето. Ето ги цвете лъсни. Имаш ли му кирките? На кой? Okay. На то, който в момента много се съгоди. Ме много ме кефи Мейвана, много ме радва това таблет ли, компютър ли. От Мейвана. Ей, че да е. А, Мейван, а защо? Аз ще го взема на изпит. Няма, не ми дрема. И сега, бате, някакво искаш си го гифнеш на акаунта и без да искаш го гифтваш на мене. Знаеш ли какъв кейф ще бъде за мене? И сега държа, кой с кейф се връзва? Ами так? Да, аз търси храница, която се връзва на... Не, аз търси кейф. Ами так може ли да ми гифнеш нещо? Гифнеш ли? Може ли още едно нещо? Та раницата лаптопа, с кой скин ще отива? На човек ти гипна на Ники, това скин на мен не гипна някакъв за къща. Да. Ами... Да, първо ми беше обещал, и второ ти си... Ти си такова. Почти всеки път. Като беше 24/7, беше съвсем неблагодарен към Филип. Гипнал, че е 2 скина за 800. Ма чакай, той са нали 24/7, ние днеска стияхме с него до 3. Аз след това заспах в 4. Ние стояхме с него до 3:20, аз заспах в 4. Бате, аз мислех, че ти си заспивал и гощо те е будил. Не, аз чаках, аз си цъках с камаши, тогава и после с гощо чакахме шопа. И веднага вечерта ли си взе той това? Кое? Не, купи днеска сутринта. А знаеш ли, че, знаеш ли кое е много готино, ако имаш Бугидан? Ако искаш да си купиш някой айтем, можеш просто да тъкнеш gift to yourself и да си гифнеш сам. Ето това няма смисъл. Ми няма една идея по-готино да си го отвориш някакъв подарък отколкото. И да кажем човек, купуваш си го това и не играеш 5 месеца напред, забравяш който си гифнал и се хакнеш. А виж още една котка, Гоша е латен. А ти внеси котка. Аз съм Динамо. Аз съм... Не знам му името. Agency. Може да сме за граплера. Никога не съм го играла с граплера. Може да дръмда. Може ли на Solid Gold с няма хендж мани? А, да бе! Аз забравих. То по принцип, ако гостто имаш този мъжкия скин за тея... Значи, Митака ще сме много добро трил, ако Митака е тая мечката, аз съм е тоя.
Ето скин, който съм в момента и гостът е мъжкия на пост. Ако бях хитнал на гостът, този скин и си бях купил сейф до урод пак. Да, е също така, че може да си били ми го гитнал. Какво? О, бата е така, като почна ми глична. Бата е, аз си лета, спокойничко, готов да се падна, човек. И изведнъж... Шит, декой, бе. Хора, нали знаете, че бутинка, като играем е такова? Като играем, това не е нужно, катаме на големи локации, защото всичко е злато. И си има хуба получи на малко локация. Да, имаш право. Трябва ти една бомба, един снайпер и един неймоблок, защото тук всички са големи, нали? Да. Аз имам бомба и снайпер, почва. Аз имам SMG и бомба. Ами аз съм най-зда. Айде! Бомб! Някой иска ли тактикал? Не ми дава добре. Три две. Някой иска ли да му дам такова? Да му дам тактикал. Материали. 132. О, директно е дропа. Тук ако някой ще иска да си я взима. О, хора, гледате ли как ме дихам? Хилп, хилп, аз нямам нищо, шит! Шит, архилп! Помощ, аз нямам нищо. Нямам материали, имам само някакъв бърз, и я има хайнга. Идва, мами, так. Гошто е на едно. Аз убих. Ма мен не да убиват по-бързо! Гош е за такова. Аз убих и да не са другия ще го убя. Какво да я? Само не мисля. Бутай го в тази. Става ли? Аз може бе! Как не съм виновен, че аз се бия? Ми не ги ръчка. Гоши, тая райца откъде е? Това 63-ти, да. Най-гочиното, че е фри. Между другото, тая райца е фри. Умряха с такова тъпо комбо. Защото е гошто и на него не са му нужни комбота. Гошто никога не играе с весни комбота. Аз не искам да вземе комбо, просто райцата ми харесва. Уау, кой го е? Че, най-дяна, тя е много добре. Тя е много добре, ще ползвам с тоя, с гринс. Дайте рейд. На тебе, как? Изведнъж ти решиха, да ти бъде толкова на убива. Поне си взех истината. Ма той сам. Бърле, аз ти казах вчера, буквално ти казах, че се базикам, аз от ония ден ти го казах на базик това. Ама не човек, смисъл как ти дадох и за... И защо между другото си купи V-Bucks-а от тея на телефона? Ами ще оттам става много полезно. Една идея е Bugidown-а и второто, което е може да гифтваш. Да. Ти на фейфоривата какво му беше гифтна? Някакъв танц за 800, нали? Там за 500, скин за 800 и това е. На кой? На FIFA. Да, но мен само един там за 300. Ами като си 24-7 не си благодарен на Филип за 2 скина за 800. Как не съм благодарен, те са уникални, аз съм тя ги бе. Ами един път викаше, ми аз нямам нищо, гледай ви, вие с какви велики локъри сте, аз тук съм. Такова аз имам най-лош локър от вас. Да. Не, а че има най-лош локър. Не, аз за че не ти говоря, аз си казвам. И така, кога ще го беше леди? Дарох, сменях си скина. И кой ти е пусна? Ми, къде ти ми лиде? Аз път къде ти ми лиде, с коя? Мечката просто. Ингейм шоп е мен, значи аз като си взех този скин за 800, зеленото куче. Филип ме не си останах... Ти ми лайква видеото, това че не ми лайква никой видео в тип. Значи, не си останах колко джет като преди, а Филип ме прекръсти на колко кучето. Как бе? Не. Ама, чакай. Не забравя. Тук съм... А че ни е върху? Какво? Аз съм много претакан. Значи, само мога да играя определено време.
Баща ми ще ходи, а обещава ми да ми купи по принцип такова. За тези маршмел. Защото искам да снимам как се прави маршмел и такова, нали. И лате, просто там ми казва, избирай, ще идваш ли с мене или няма ти купа, и знаеш ли на мен какво ми казва. Защото иначе по-късно няма да мога да играя. Вие какво бихте направили на моя място? Да. И аз просто му викам, тате, моля те, човек, просто ми купи, такова, просто ми купи маршмелото и е така най-обича да ме дразни. Гошо ли? Не Гошо, тате. Иначе и Гошо ме дразни. Буквално се здравя и ми показва, че съм доход. Минус 44, добре. Защото буквално той е без оръжие, но махна 44. Ох, от Бога, ти си отворил рарата. Чичен чест, да. Много е готин, много е полезен Solid Gold, ако имаш челлендж да отваряш мутични чества. Нали знаеш, да, че така си имаш идея. Е, да, има челенджи само за често, има на един често. Има. О, бата, имам тъп ауторън. Ама не то, не, аз не мога за този сизън. Този сизън ти говори там. О, ма, сок, да убриш един там бърз. Так ми даде ми мисля. О, е да стане любимото оръжие. Минус 99! 99 на едно е! Котката е на едно! Лайкин! Едно лайт, да, 99 му махна. Дигат се. Добре, ела да ме дигнеш първо мене, моля те, моля те, моля те. Буксни, буксни. Так. Да, бе, 37 каска, човек. Ще се носим. Как ще му махна 99? Трапна го един от 37 каска. Трябва да се моля да не ме убият. Няма, ще кажа жопа да бе. Добре, дигни. Ма ти, не, дигнеш ти. Що той страда хи? Давай, дигне бързо. Чакай, мръдни се, искам си взема SMG-то. Аз можеш да ти дам, защото имам две смена, ама. За тебе колко джет? Ми не искам, ама да се дам нарочно. Да ме такова. А да стане за мете карта, ако не. Добре. Ето остава човек да не ти вземе и карта. Яко тролвате, е възможно. Ами да че да че излежаме. Само си лутваме. Само като си лутваме. Да, искаш да дойде. Бате, Гоши, пристани, ние трябва да си атакуваме, да се ревайвнеме, не си ти най-важен. Ама и при мен лично има хора. Може да ми вземеш карта. Само не ми дай зорче, ако искам да стане мод теребулт. Не на теребулт, нали знаеш? Ако качвам. Да, ето си тролер. Това ми набиш той трябва. Къде е? Умряли, умряли. Стоп. Добре, бро. Оф, като е... Ай, това моля ви се. Спрете да лутвате, защото тя трябва да ме. Моля, че се спри да ни дава. На тебе, на тебе. 70. Човек, нямам подредба. Бате, айде, лата, бия се! Гоше, аз ти пръстене на мрънка, защото аз се бия ти мрънка, за тебе бутна. Бах ти ти мрънка. Е, сега ти мрънкаш. Какъв? Аз съм ти мрънка. Вие взимате целия лут или мере бутна. Ние взимаме целия лут, ние се биеме. Нека и минита. Само за минита не ми говори. Браво. Вземи ми карта и ни ребутни. Ще се лутни. Добре. Ай, ам топ пинк мен, човек. Ма не на вазла. Ма първо ще ти лутна. Ама то не че има... Ма то не че има толкова по-долу съм. Ми той е добре първо да хилна, Гоши, не ти само да се лакомиш да те ребутне. Ма не, то като си замислиш, то тук като си лутна, какво толкова си? В смисъл, то буквално... То няма да ми дадеш. Оф, кажи ми, че аз спомниш. Ма не, човек, то... Ама то няма какво да... Знаете... Искате ли още да ви ребутна? Ми аз не, Гоши, само. Ами...
Добре, бащи, пасял, добре, можеш да те ребутнеме. Ние как да те ребутнеме, като се биеме? Да ги оставим така да ни убият, да загубим всички. Това, нека половин час се лутваше. Еми, толкова добре да се лутне, преди да те ребутне, защото ако някакъв му дойде с хубава лута, той няма патрони, какво ще стане? Бате, искаш да ги ръсна с една тактикалка и с един бърз. Ами какво? Искаш четирима с пистолетчета или един с някакъв тактикал и скар? Ами по-добре един, докато ви рабу от вам, ако ме... Не е нали... вярно, не е вярно. Боже, ето, ето за това, че говоря, че изперкваш като си 24-7. Защото почваш да заяждаш за нещо, което е съвсем безсмислено. И митака е на моя страна, яче е на моя страна, защото съм прав, случайно. Да, защото сте приятели. Да, с тебе като не сме приятели, Гоши. Бате, аз с тях не съм се виждал. Дори на снимка, митака само съм го виждал. А, че даже аз не съм го виждал. Имам виждал TikTok, има TikTok. Ама TikTok е TikTok, аз да не съм приложението TikTok. TikTok има интернет. Ами да, ама аз даже не му знам, че има TikTok. С 800 нещо. Да. Де с 800 нещо? Айде пак. И ти? А да, страшно ни избиват веднага. Ами ако не мрънкаш, може да не ни поизбиват. А къде скочихте вие? Ами, айде да виждаш маркерите. И айде да чуваш малко. То никой не е маркал. Тъй, бате, престани да се заяждаш. Ето, заяждаш му се и ти слушай малко. Ми той не знае къде да скочи. Май какво? И ти си бил така. Боже, аз спи да си правиш на отворен. Но всички отгоре само остави, не ме кара си заяждам, само да ти кажа, че ми така си ме гипна скин и искам да му се изкепа. Скин за 800 губа си ме гипна. Ами давай, аз ще ти преча. Два помпа, само 202 седя. Добре, аз с един бърз колчат. О, това е същия. Yes, помпа. Моля те! Ай, още един скомбът към да ми дойде. Ай, пак си. Уби го, моля те. Малко. Чакай. Не, моля те, уби го, браво. Я ме ревъгни. О, защо се мърдаш? Защото имам стъпал курон, брат. Не се мърдай. Буквално няма да пивам джойстик. Сен. О, чакай, дай ме това. Оръжието, дето е с гранатите, не е рокет лончера, е другото е много. Гранито. Просто не сте лончер. Не. Там. Някои патрони за помпа? Пака. Убих го бе. Някаква помпа някой има ли? Аз имам комбат, Гоша. Комбат. Ама, може да трони за помпа. А, хора. Там един линк беше. Ма, идва ти в гроб. О, 200. А, това е Торичко. Това е помпа много опнат. Браво, Гоше. Това помпа много опнат, легендарния. На това моб не знам, ама е много опнат. Искате ли комбо? Някой иска ли комбо? Не. Добре, ама може да потрони за помпа. Ще имам пенни. Нок? Нок? Добре, обрих го. Дай комбо. Там съм го маркер. Там съм маркер. Ай, мене ме оцелят някъде. Какво? Идвам. Още хора. Ай, другия! Не, брате, гоних си!
Ubije, molim te, ako me ubiješ, ne znam. Gdje sa dvama, bate, uš 1 HP, bija mu se nije te djela. Gođi dama, gođi dama. Dvama ti se nije. Bravo, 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 goše. Karta, karta, digaj, prvo digni ovdje, ovdje. Ama posle je kartata, ne mene. Čuli? Što? Dobro, da se zema kartata, vi ja prez tva vreme se digajte. Okej. A ću ti napravo ti da razbuduš. Čakaj da ti zema kartata. Ti se mora jedno. A, to ste na to našali ili? To je pomponi kao notak. Znači, ti nijel gnokan bukvalno bez da gubiš nam, prosto po vantrašnje mihančka za strelje. Ja znači imam 6 kilo, by the way. Ja me takovajte. By the way, ja sam imam 2 kilo. By the way, ja mi... Kako meni spavnalo 7 kilo? От някъде снайпът на другото. Ай, отидете приятели да го упадите. Е там хеликоптер, хеликоптер, е там. При мен е кат на един. Имам много хлапен, бей в едно! Пате! Дай, Гоше! Кракнат, кракнат. Само да не ме го убие. Ай, тук не има пони. Не, не, аз съм едно. Ето, аз тук ще го убие. Не го работвай още. А, работвай. Не, за да не ме го убие. Ето е тук, че дропнах някой патан. А за помпа, за помпа, за райфл. 33, лайк, 33! Абе, брат. Дай, дай. Елайте бързо, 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 бързо. Давайте, давайте. Той има лазерна, той само глави бие. Да, и да. Големи главите. Да, аз нямам материал, но пета останал той дед ме уби. Аз стей си замата на едно. Всеки път, ако някой ме убия, го оставам най-мо. Всеки, който убия, оставам. Ама тая помпа е опната. Коя? Помпа. Много е опната помбаката. Не, зависи. Ма човек, то тя бие хем по много демич, хем стреля бързо. Ма аз не знам що. Не мога да играя. Хем стреля отдалече. Не, има просто мерника е по-малък. Точно. Да. Ама дори ако не я учиш мерника, има гличове и тя буквално пак ти стреля в главата. Да, примерно в едно фешен шоу на Ел Крис буквално не се целиш към човека и го уби. Чакай, някой гледа ли ми стрима? Изобщо. Не. Стримваш ли? Не. И хора, това беше. Който е гледал, гледал, това е всичко, чао. Когато се садна. Чакай! Чакай, чакай! Само искам да видя колко е дълъг. Искам да си видя колко ми е дълъг стрима. Ми така, ама на тебе на теле, от добре час и 20 минути. О, и да, чао. Ми така тебе на теле, гадно да играеш на такова малко. Защото една идея, че е по-малки екрана. Аз съм успехнала. Човек, аз просто си взимам, аз просто си взимам. Аре тука. Да, я съм тука. Да, айде ти. Да, там. Да, значи, буквално човек, аз просто си чищи тук момент и ще, защото аз съм на 55 инча в телевизор и е доста по-приятно да играеш на... Кой? Аз съм на 30 инча в телевизор. Чакай, къде е онова там? Хора, къде е онова върха на Дарик? Я в Мития. Айто го там, аз какъв Дарик? Ами на Дарик, оня крана. Това не е Дарик. Ама знам, ама има там, нали? Цунамито се изсипа и някои... Шит! Взели лакето така, да аз лескам, аз лескам, идвайте веднага! Няма да лескаш. Ти къде си? Ти къде скочи? Защо скочи там? Така, защото тук имам мега малко луд. Няма, нещо доволено. Гоши му лъжи, дето той не му да изглед. А че толкова ли си изглед? Няма си вземеш мерцедеса. Да, няма по-разумно.
Да, да, така ми така. Колко хора имаш? Един имаш, имам мелан. Защото си взел компа от ръката и аз там си взех стър. Как ти взел компа от ръката? Еми, буквално аз е така си скочих и той ми взе помпата преди мене. Нека. Няма ръбухнете. Защо тази ще поне... Поне може да не ме добива. Сега кой има ръка? Това по принцип, когато се спавна... Ама ние не се бием, ама те не се биха, вие не се биехте в момента. Ей, супер, тук и наблизко е работа. Вие не се биехте, ако да, биехте нямаше да кажа и дума. Ачи, я ти горе такова е работни. Защо? Защото си по-добел. Ето, чули 35к, още един левел. Един левел. Ай, муквайте, защото аз съм най-висок левел. Да, виж моя. Ау, ако играх колкото тебе, щях да съм по-висок. Аз щях да съм стотен, ако играх като Гошето. Буквално аз не изпълнявам мисии. О, тук има сейф, лап, тук има сейф. Да, има. Гомбата. Да, сега не разбрах то. Гоши, ти си изпълняваш всички мисии, аз нито една мисия не изпълня. Да, да, да. Изпълнил съм някакви, но без да искам, смисъл не съм си такова нарочно да изпълня. Не си се старал да ги мина. Аз само си играх... О, тапа бъде, взям. Ама не ми пука, какво си изпълнил. А на мене пука ли ми кой левел си? Не. Еми на мен не ми пука, че си най-голям левел, най-голям. А ти сега колко от тебе ще я ама на мен не ми пука. Ама ти си 27. Не който ти не е полезно ни кажа. А, че родители си? Не, само ти казвам, аз не съм 27. Добре, я какво е на това? Един ден съм ще имам, че ли там нека. Ама, може един ден да е бил 24-7. И аз признам, че и аз съм бил един път 24-7. Ето, и аз така един ден, за един ден съм бил 24-7. Не един ден, а едно лято по-скоро. Като с Гошето играхме. Гоше, помниш ли лято по-скоро играхме? Ох, ми тази пак, сам не ми казвай, че пак ще умреш. Моля. Тук съм. Нема, има хора. Които ме лейзърват, има си си тупи нещастни! Пак си откъде ме лейзърнаха, бях със 100! Набиха ми 4 удара с кара за 54. Оп! Ми Гоше, аз ти казах, че са има си си ти. А, това беше... Ми свалиха шилда във въздух, аз бях на 100-100. За Москин ли в момента го? Тези са най лезърно. А, да, да, Филип, мен Филип ме убива във въздуха, бе, брат, мълчи. А, аз... Ама, тоя ми свалиха целия шилът, аз бях на 30. Ама, мен са ме убивали! Айде, нека, че се бия! Док! Убит! Дайте бързо да ходим да му вземем работа. Опа. Добре, дай тая помпа, аз отивам при него. Тя буквално аз бях във въздуха и аз бях на 100-100 и ми свалиха за една секунда целия, защото става на 35. Има човек при тебе! Мене ме им ботнаха. Да, да и мене. Ама човек ми гули бе, защото с тебе беше. Не, за тебе. Единия го носа. One, one, one. Браво. Не! Взимай картата. Къде? Глада ми ми карта по-хубе на умник! Аз левкам. Ай, чао. Да, не я видях. Не си я видял, ма умник. Нарочно го направи. Ай, лека. Не я видях, ма умник. Не си я видял. Аз буквално се бих и там като... Айде, тъпо лапе. Добре, левка. Ти къде ме пускаш? Ама после... Ама Гоша като се замисли, ела ти тук всички.
Как ты спела, она рушила мне дыма карта, как дебил. О, узко, маски. О, хвостала. Буквально за гошняра игра починит. Человек, остана. Буквално, почи, за карту ми стаха 3 секунди. Беше точно него и почин да ревайв на... да ревайва човек, който беше на пъля, на пул. Буквално, тук що беше нокнат. Боже, го убили, да не го нокнат. Карта ми имаше 3 секунди. Беше точно на него. И той пред го почин да го дига место да ни отзема. Код Джорен. Не забилям, пишите. Малко си цъкаме па. Арена. Какво правиш? Идем тук. Показываешь, Юрий? Значит, я все влезла в компанию-то. Thank you.
Не, чекай. Уж чем мне лаги. 400 МП. Тихо, тихо. Се канал, аля му гледаш? Да. Фуни го разбира се. Не са порта крейтър код джера. Аз съм у менеджера. На теб, кои са ти любимите тиктокъри? Мен, Жори и Мар 23. На мен е десен най-смешни, че не знам какво е. Дарк Лей има един лобо, да прави мега годин дедите. Е, точно. Смешните са ми любимите. От смешни са ми любими Мар и Жори. Мен из цел всичко ми е мръжен. Здравейте, хора. Изпусвам от Кенан Фиера, че търсе малък е и той не е в Алфа. Не е в Алфа и получена по файл и не е в Алфа. Не е в Алфа, когато не Гати маняк, тук един супер мега трайхард на ме остава да дишам. Маняк, гатин шибаня нула пинг. А, ние сме еднакъв лево. Чакай, аз се седам. О!
Jag vill inte lyssna så fort till slåmod när vi slåmod. Va? Jag måste vänta när vi slåmod och vi vill lyssna så fort. Vi står att tigga redan. Nej, vi kanske lyssnar så fort. Kupiš s nekoj druga pesem, moj se da stane po dobro. Ama inače stava jako. A drugu ton? Ovo je drugu. Njema da je kjefcam botke, ne? Ne, ne, da dve noći. Искрено кара то лоби бот. Скембето му се вижда, маняк. Това е лоби бот. Скембето му се вижда. Това е този скин. Лоби бот. Някакъв кликнат скин. Знам. Бърз ти пратка за мене. Ноль. Чух, че бърз ти пратка за мен. И това. Я ми виж това от дето. Да към прем. Точно. Виж ми ай. Не, искам да виж това, дето съм го публикувал днеска сутрин. Аз какво искам, бе? Кой си умре? Мишката ли ми диска никна пак? Чао, виж. Виж ми готините уражи. Бах ти бота. Карма. Видя ли се получил самото вече? Сега моля. О? Онова само дете с динамото. И какво за него? Десет, девет, осем, седем, шест, пет, четири, три, две, едно. И новия айтем шоп, дами и господа. Така, Капитан Америка, Варлорд Тим Лидер, някаква курва, Джунгъл Скаут, някакъв танк за 500, Спарклърк, едвата. Добре, праше, не си го пах, че трябваш айтем шопа, очаквах мисли, очаквах нещо. Да. Бабай. Бай-бай. Какво е това, краставец? А какво е сол? И какво става краставеца с сол? Майка, ще е трудна. Я ми виж онова горното с динамото. Ялко. Не, не, това е дето с красните стола, дето е над таймера. Е, точно видялко.
Я на вида лицо отвлеку. Иди, приулесила. Искам Динамо. Не ми много искаш, дебел. Ти кой искаш? Прудлю. Шипан фиш тик ми искаш. Окук. Ми имам много хубаво комбо, което не мож, ти не мож да измислиш. Някакво насрано. В зеркало. Тук е това видео. Тук в то... В фейк геймер гръл профил ми сме репостнал едно видео от моя... Тъпъм ним. Той се брал 410 гледания, а никой видео от моят TikTok максимум има 400 нещо по-малко гледания. Оя, виж, ние сме едни и същи. Летим едно и същи. Имаш на картата. А. Моето комбо готино ли е? Не. Що? Чуд си го измисли в кене. Не бе, бавам се. Ако мога някакво оръжие ми дадеш, нали? Не искам. Добре, не ти дам една 50, ще си спя две. Ей, що си ми писал, че не можеш да цъкаш? Лошо. Какво? Що си ми писал, че не можеш да цъкаш? Но там ми беше бъгнало нещо и... Е, буквално ми стоеше на... Вчера за пръв път изчаках айтем шопа, велик съм. Да, бе, да. За пръв път? Да. Смисъл, никога не имам после никога толкова. Не, че и сега ме пуснаха. Имам 300 пинг, дай ми лидерството, мол, аз съм лидер. Как ме лаги, ти си на Азия. Аз да лаги ти, защото ти си с интернета на Азис. Е, да, 369, 200, 160, добре. 360! 300, 180, 290, 60. Не бе, 60 го каза някакво най-отчаяно от всички. Буквално, мене. What the fuck? Ти си на Азия. А ти си на Азис. Това матчмейкинг регион е Азис. Буквално се пише Азис. Азис е азиатъч. Азис е от Азис. Ти си на Азис. Аре, манико, то с Азис. Чалгар, ти си на Океания. Пропаднал мангалски чалгар. Пропаднал наркоман. Като тебе в бъдещето. Като тебе сега. О, затапа, не мога. Аз съм дете, още не мога да измислям песни. Аз мога. Ти си мога. О, искаш ли да мечеш? Да. За някакво пичи си пуска voice changer-а и почва да пее. I don't know the place, but if it's on me. Чакай да открия клипа. Таки лаки. I don't know the place, but the fish is on me. Мога да пиша за разлика от тебе. Да, само че е брукбот. Какво ми става? Какво ми става? Ha ha ha!
Саша, извините, что у меня какой-то не будет френд. Так, летим пусть на стрим. Секиден ли путь стрим? Майде две чипера собьят. Куса бьешь, пье били ма. А сбяли се? Не. А майка ти бели то? Не. А само вечерта се. Майде курдо ти не Ми би се! А, ти верно. Бах ти ем бота. Бах ти ем бота. Ти къде си? Виж къде си? Виж къде съм, а? Виж къде си? Бах ти ем бота! Ми зарязвам. Мамо, как не е. Ало, не плиз, бъде фишен ми. Керете пи, бъде слепо. Аз лепам ти па слово. Да си... Не, си търса музичка на слово. Ти една песен за слоумото. Пускай я сега, правиш някакво ново видео. А не уна пиш по дефиони. Това 5000 лайка. Аз съм с най-яката. Ако има фешън шоу, не фешън шоу, е такова, кой може да бе по-добре фешън, да се така. Ти ще играеш 24/7. Един ден съм играл 24/7, да. Не, ти всеки ден. Да, всеки ден. От няколко ден е малко хуй, защото ще бъдем някъде, да. Всеки ден, точно. Я виж, права си чеки. Добре, стига. Как ма снайфакито, Анна? Е, ти ще играеш само този скин. Имам комбо за него и най-якото на света. Имаш и Red Knight. Имам, но и какво, като имам Red Knight. Ребутнах. Ще ги видим тежко ми ребутват тука. Това е моята държава. Аз съм ги създал тези. Не срах ги. Сега ще видим какво са. Къде си? Еса, гледайте. Колби. Ева, вързият. Хилват си там.
И чушт. What? Колби, Джунобли. Мази ги стрелям от тъка. И ти мине. Аз ще кем по кращата. Ще чакам да се убият. Не те вярвай. О, хилваца. Паднах. Там е граплера. Сейчас как у Кера. Эй, Саш, с Кером. Не реви. Иса, глядай. Контроллер, плеер, сбилай. Толкова ли съм зле? До тях има още двама. Аха, лека бродки, бийте се с тях, не с нас, ние сме по-добри, бягайте от нас. Олай, шит! Ти си про! Ти си про! Контролер. То си взе 12. Как ги да убиваш масно? Те се убиват, ти си да убиваш нокрандите. И да отидем там да си. Те се на точка, аз не мога. Газуру, това е някакъв ютубър. Кой? Не си ютубър. Ето, някакъв ютуб тире Газуру. Как мазно ми се хилва. Амаха. Ще ми се хилва мършата. Така, харесва ми. Добро вълче. Става. О, минита. За кого да ги взема? На секс. Ула, мукале слабе бу.
Мухамека факатол. Мухамека факатол. Легавим се. Ние. Мухамека тан. Мутава. О, лейзър, контролер. Мега. На едно. Кракнат. Бешют. Бешют. Едно. Нула. Нок. Повишенеден, как лед! Повишенеден, как лейзър на един във въздуха и на арената. О, да. Дед бяхме двама. Като ня лед. Хитие са много добри, бе! Вижди как строят, те са прота! Ти бюдят по-добре от рестър. Да. По-добре от Рестър с манежа. Не, бах, пичага Рестър с гледаш това, ако го гледаш това, пичага, Рестър с пичага. Ако го гледаш това, 100% знам, че няма да го гледаш. Ама знам, че можеш да го гледаш, ама знам, че няма да го гледаш, ама знам, че можеш да го гледаш. Това го казах на базик. Не, е верно. Ти си букук, не можеш да бюдиш. Въща ти те е валкат малък букук. Рестър, ако гледаш това по-средата към мен, пати си ми пран да гледаш, Рестър разбие кашки ни. Много ще слаб, ще клапнем, а ребота, искам да ти влезна в хана. Лъпва да хваш ти. Мали, бах си нон-скулпера. Нон-скулпер ти фью 220. Нон-скулпер ти фью. Ще ми снайпа от тамбалока. Отиди в квартал, лила в дома 69. Не, по-скоро има лила в дома 69. Отиди в квартал, черен дома 25. После. 69. Това как не му се деймич? Мега проноскопер, маняк. Мега проноскопер. Аз съм мега носкопер. Мега проноскопер? Към аз ще... Да бе, виж носкоп много. Що не вземеш бъл так, ще му по-лесен да си най-го. Не знам. Ще го лека, лека си dance like this. Хънтинга само че е по-хубаво за нон-скулпване. Шаден са към меморите. Явончни. Шаден са към меморите. Дай си такова един чук слой, че ако няма да го взимаш изобщо. Шаден са към меморите. Ла-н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 а-
Бах, мастер, тейко. Sorry, let me Чари, лек мемори. Това е то гадра, да знаеш, че е много бавен и мога да хитнат. Аз знам, ма са отисти. Ама у нея дам. Те са контролери. Пими и да. Връщам си думите назад. Не са отисти. Не, това бяха други. А, да, не са отисти. Те другите не са отисти, но не са отисти. You go running to the dark finder. So got my laser, what she can snap me with it. Nare, pokaži sebe, lajňo. Why? Opa. Mola. Mi sega skačet, jaz bom. Може да отидеш да се бой дропа, ако искаш или не искаш. Но никой не те пита така, че отивай. Mm.
И да видим другите. Те са вън паднаха наистина. Те всички са оттам на вънна. Ще го праня. Едно, две, две. Controla Texi, controla Memi, controla Juan Memba. Опа! Прати ли? Написах два пъти. Написах два пъти. Чакай. То, аз го написах. Чакай. Ан. Дуна черта. Дуна. Гад якито. И той се е направил. Или трябва да го напиша с главни бъде. Не, да написах с главни. Не, пиши ми нотка. Значи там е само онлайн айди. Не му е възможно. Той може да от компютър. Как от компютър бе? Видя ли му е има? А, да, тогава тук се пише, че е PlayStation, да. 100% контролер. С SMG не играе. О, а кой ти играе с SMG? Виж го то. Виж какъв контролер. Виж ли интерна го пусуха? Не мога да правя ритейк. Видя ли как си пил на ритейк? Не мога да... Виж го, мега про. То пичи не може да направи един дабл дит. Да, не бе, той е мега про, направи го. Той не е скири. Не, ако ми беше приел, щях да го напсувам толкова маняк. Ясах и пълк. Не, чакай, е така щях. Shut the fuck, bitch. Е, педал, че да ти еба майката, букух, баща ти те еба. Yeah, motherfucking bitch. Кук. Clean your Android. Не съм в агенция. Бах ти дъртофелнико. Сега няма те спасявам, бягам от тук. Да, никакви двама ми скачат и започват да ме пикат.
Шо кой ти започва в гръб вама да ме пикаш? Ти си някър вълна, кой ти спорта, да се нарейте. Аз ще кемпа цяла игра, гледай са. Гледай са как ще кемпа. А са как не излязо? Модератор на стрима ти. Ами не, ако искаш ще направя. Ама сега не мога, защото... Да, не мога. До вечера мога. Ще извъним и да излизаме. Ако имаше... Да излизаме ли бе, дърт? А, има след малко, защото сега цъкам до сол до уста. Не направя речо. Ма чакай, че цъкам с един сол до уста блокира. Ко ма хириш, бе? Ай чао, ай чао, лъс, малко идвам. Ха-ха, дебел. Ами, аре, чао. Не, аз сега игра спирам. Ами, ще точно, направо чао. Не бе, не бе, чакай да спръсвам. Мали, ти мейте му го убия кула. Няма за какво. Аре, чао. Не, моля ти изчака, аз ти изчаках. След това още една игра ще изигра. Само за него го казвам. Сайк, няма да ти спомня него. Сега да видя на кой да му джойна в партито. Не бе, не бе, изчакаме. Гошо? Е, да. Гласър, Гласака, Банката, Алфа Дидето, Гласака, Лакс... Ар да спамим Алфа Дидето, Тимвайт. Тя ще ни блокна. Аз я спама. Ако джейна маняйки.
мали, мали. Нямат големи пишки. Аре, че? Не бе, дай още наши зигам. Ай, какъв скамей! Окей. Знаеш ли какво да направиш? Какво? Там... Идиот, започна играта. Цъкни шер. Цъкни шер. А на TikTok ли? Не, на PlayStation. Да. Да. После отиваш на тези работа на този сайт. Чакай, чакай, напред последното или напред предпоследното? Напред последното. Кво трябва да пише там? Да, след това. И? Кво? Напълно нищо! Какво се получава? Отикваш! А, то това като задържиш ти се отваря менюто, а като натиснеш ти прави скриншот и здраво. Добре, Френзи. Ти за какво се мислиш, бе? Предло. За по-готино от теб. Аз ти мисля за по-дебел от мене. Уа. Аз си мисля за по-готино от тебе. Не знам, е така от вътре ми идва. Мен от вътре ми идва, че си гей. Не знам ще. Да, аз се я видях и ще изчупа. За мен е лама. Как ще ме изчупиш, бе? Ще видим. Чупи аз, луга. Какво? Как така? Дай малко, ма дай дървото да поне. Стига ли, брат? Няма ти дам, няма си чук сплошне сам. Ще си чук сплошне сам. Ай, ще си изпия биксит сам. Ти се камана, камана, камана. Сайк! Не нонскопна, бе. Дай сайк! Мреж, бе. Това е бот. Ма нямам оръжие. Ми просто... Да, ми сега... Направя и с тебе в TikTok. Ако не ми даде, ако не ми дадеш сялото си дърво, ще направя така в TikTok. Сайк няма да гифтам на никой, бе, няма ти гифт. Що? Така, ако не ми дадеш дърво. Ще си дам половината дърво. Става ли? Ам цялото, иначе не. Щото ламата ти я заплуха. Половинка.
Давам целия ми метал. А тук се буснах в някоя. А, окей. О! На едно! На едно! Окей, бубо.